Писателката Боряна Ангелов. Съботна сутрин влязох в кухнята и там стояха майка ми, сестра ми и баща ми. Аз ги погледнах и им казах: да знаете, един ден ще имам книга. Единственият човек, който тогава ми повярва и го видях, погледа му, беше баща ми. Една прекрасна, вдъхновяваща и много нежна жена, която докосва с посланията си всеки един от читателите. Реших да използвам изцяло фамилията на своя баща. Символиката е, че е в памет на баща ми. При мен е Боряна Ангелов. Двете най-големи емоции и чувства, които могат да бъдат изпитани от човек, са любовта и болката. Всичко, което ти идва на ум, просто искаш да го излееш на белия лист. Вдъхновението е всеки ден. Какво е чувството да откриеш себе си отново? Казвал ли си на някого: обичам те малко повече от много? Много се разчувства. Епизодът кръстих "Любов и още много любов". 2017 година, първите дни на януари, пробуждам се и в мен идеята театър. Първият курс по актьорско майсторство, който намерих, точно там се записах. Си зададох въпроса в края на деня, когато свърши първият час по актьорско майсторство: как съм живяла без това?